7-6 минути гласувах за промяна. Това, което беше направено на 4 април, днес трябва да продължи и България трябва да има нов облик след тези парламентарни избори. Да се надяваме, че ще има правителство, което да решава не проблемите на политическите партии, а проблемите на български граждани. Надявам се, че на тези предсрочни парламентарни избори ще постигнем по-добър резултат в сравнение с този, който беше през месец април. Виждам, че организацията към този час е добра, гласуването е спокойно, надявам се това да продължи през целия ден. Въпреки летния сезон, вече стартира и жътвата в Добруджанския край, стартира и туристическия сезон. Надявам се избирателната активност да бъде по-голяма, защото в крайна сметка правото на глас е свещено право и всеки трябва да се възползва от него. Това е изключително важно и се надявам активността на този вод да бъде малко по-висока, отколкото беше преди. Защото знаете, че тогава имаше корона криза, имаше валеше дъжд, ако трябва и атмосферните условия да припомним. Надявам се сега нещата да бъдат малко по-добре от преди. Няма нищо трудно в машините, виждаме, че съвсем бързо става. Не, няма никакъв проблем, надявам се всички да се справят с лекота. Ако правилно смятам, ако бъдете избран, това ще бъде ваш 9-ти мандат, нали така? Пореден мандат, пореден би го нарекал мандат. Нека да открием един ваш бъдещ приоритет. Негово величество избирателят ще се произнесе и в неговите ръце, и в така неговия начин на гласуване остава решението на този въпрос. Аз имам един така лозунг да го нарека, или по-скоро призив. Ако бъда избран, ще бъда силният социален глас на Добруджа в Народно събрание.